Хора, аз никой не чупкам, как спиш у дома. Но, как си нещо. Добре, слушай, отдавна ми забравя карата на влог. Трябва да пътуваме малко, да показваме някакви хубави дестинации. Ще посещаваме 5, 6, например? 10, Например, 15, Испания, 15, 16, Прага, 20. Гирос. Може да се отидете. Как ще стигнем до там, бе? Ми със самолет. Окей, мен със самолета май страх да летя. Седем. Кой ме с влака? Що с влак не е ли по-опасно, ма? Ма кой е, щом си казвам, ще летим с влака, айде. Не мисля, че това е добра идея. За да успееш, Кирилки, трябва да се обличаш постоянно с нови дрехи, за да впечатляваш и да те преследват. И без това всеки път става умрял с една рокля. Ми ти ме да стъпиш предима. Колко ти пличе? Аз помирам комплекс за вкъщи, комплекс за навънка. Ти си навсякъде се едно също. Не е вярно. Иди пъта. Добре, как ще купим дрехи, трябва пари? Как ма, Кирилки? Ремик шопна. Outlet and Second. Що се върташ оче? Дрехи направо без пари и качество топ. Ремик шоп направо всичко е жица. Дети купят бучевската роклеля. Да, ма и в момента Ремик шоп има огромно намаление за нови потребители. 40% welcome. Подарък при регистрация. Само препоръчвам. Ми толкова ние нали вече ми проблема. Да, мога да направим на баща ти профил да го ползваме. Не можем, той има, нали се направи предния път. И верно, мама. Добре, кой няма регистрация? Леко седи са! Ще направи вържели профили. Не става, ма, Кирилки, пробвах вече, ще нападат. Леко седи са! Този Иван крипа от долния етаж, има ли? Кой ма? Чуш ти Иван до Мусалева? На Спаска? Да. Той няма. Няма ли да си направи профил, да ползваме неговия, за да вземаш него? Ние се скарахме, вече не си говорим. Що? Защо му внимание за да обръща на жена си? Бах ти двето. И какво правим? Ми ще влезем от тях, ще му направим профил, без да знае каква е. Кирилки всеки момент чуш ти Иван ще излезе да пие ракия тайно с баща ти. Как те ще и тайно пък ти знаеш? То не е тайно, ма. Ракията те се казва. Ракия тайно. Но наследстват са жена. Тя се казва Спаска. Нема, тя няма ли вкъщи, ма? Тя започна да излиза с един тайно. Тайно. Много странно. Тайно. Нема да разбрама. Тайно от всички. Тайно от всички? Мисля, че името му е странно ми фамилията. Тайно от всички. Някакъв японец ли? Тайно от всички. Киро, те взети този крак за вратата. Не, как да взема? Що? Ти нормално ли да ме пращаш на железарията за този крака? Къде тогава? Но в мизарство. И взе ли? Взех, ама свински. Козите ми били в сезон в момента. Добре, сега няма да стане с това. Да го връщам ли какво? Кириле, как си да стане с това нещо? Ти нормална ли си? Аз този крак как ще ще отвориш вратата? Майко, за тази работа трябваше танга. Нали този крак е? Чако. Злиза. Сега ще успеем да влем това нещо или не? Айде, идвай. Вън, майко, кое стана, ма? Виктор работи. Айде, бе, зама. Каква е тия хора, бе, да помириш тук навсякъде, бе? На кокошки ми води. Някак ме води на някакви свини. Това е, защото държиш свинския крак пред лицето си, ма. Майко, казах, че ми води на свине, не на крака. Майко, се искам с няма, давай да действаме. Къде е лаптоп? Тъй, интересувам се предимно дамско облекло, мъжко облекло. Дамско облекло. Добре. Вай, майко, нямам търпение, си поръчам някакви яки дрежки, да се снимам за инстаграмчето. Я искам си поръча нещо за мен, ма. Искате ли моя номер? Твой ли да дам? Ще дадеш моя, ма, нали го имат? Ще нафанат? Ще дадеш на Иван домашния? Да. Обаче как моята ракия друга няма така. Давай, пари, добра. Ами, какво става? Взимаш ли кола в крайна сметка?
смее, Коле, не смее. Обаче някой беше казал, че видял колата се движи някъде из центъра. Да сигурно ще я намерим техния, така честно. Ще види какво стана. Ще извините? Аз къга, даже я капернах вчера. Айде, бе. Да, бе. И каква? Много хубаво едно комби. Черно. С две лъци. Да, бе, знаеш писал, бе. Коле, да те питам, бе, ти чул ли си някой бил написал книга за мен, бе? Каква книга? Книга като книга, само че някой е писал за мен и тайно. Аз без да знам. И даже е фалшифицирал подписа ми и ако поръчаш пък сега, идва не само с фалшифицирания подпис ми и подарък плакат. Иване, какви глупости ми баш правиш тук, бе? Да не си пил нещо. Ще седне някой баш за тебе да пише книга. Ти да не си от уния известници тик-така или ютубери или какви бяха, че баш за тебе да пишат книга, че и с това подпис да тура. Ти подписа си знаеш тук въобще? Не, ама аз. Ама какво? Свърши ни ракета. Ще стига да няма ли кой? Няма повече свърши. Ме изкара от една твоята специалната ракия, дете пази. За къде е ката, що това? За гроба ли е ката? И не, бе, да ти кажа честно, пазех я за Георги, за сватбата. Обаче, то наистина ще взема да изкара. То не са знае, знаете са. Утре може да свърши. Изкарай, бе, Иване. Те, бе, днеска си тук цяло, утре ти не път плакат по дърветата. Изкарай. Нищо, нищо. Викам да изкараш. Айде, че няма. И, Коле, аз забрах, че нямам телефон. Звъни направо ти на Спаска на домашния, тя вкъщи ще ти дигне. Знаеш кой, взема направо на GSM, да звънна. То хубаво, обаче не знам номера, Коле. Аз го знам на изуст, бе. Що знаеш на Спаска на изуст номера? Иване, ще взема да звънна на домашния ти да говориш. Не искам аз да говоря с нея. И двама лади. Бабо, Кажи, че съм a pilota botați? Сиди лапо на Сигурно знаете да микса Киро. За какво да проверят дали наистина сме чущи Иван от долния етаж или сме фейк? Как ще кажа, съм жена му, бро? Нали ще нападат, аз има профил. Ти добре ли си, ма? Как се направи на Иван? Аз да не съм мъж. Добре. Да, моля. Не иди вече там. Ти кой е разговора? Танцвай. Не мога да ти дам. Взете ми. С какво е ако мога да питам? Кой Спаска ли взете? Кой е, Иване? Куро, с кой говориш? С тебе, бе. Иване, че какво правиш тук? Как така да го правя аз тук, бе? Аз не говорих ли с тебе? Да виждаш някой друг? Ние, бе, по телефона, бе. Аз нямам телефон. Кой е телефон? Аз съм, кой искаш да е? Спаска Иванова. Куро, дай ми телефон. Ало, Спаски? Ти ли ги бързо напрекса на лед, Спаска? Как ще го правим? Защо, ма? Дали имаш? Няма дърда. Пък мога аз виж къде е мижи. Млада ти свиш. Пък тя говори като някой кошка. Да, моля. Спаски, ти ли си? Не, майка ти. Коля, заправи ми играта, ме. Да ме правиш тук, но аз да говоря с Спаска. Добре, Иване, честно, до последното се чуваш ли? Ти сещава цяло. Ало, Спаски, слушай ме сега. Брат ми в дивана има едно шише с ракия. Как ли ще пиеш с поливане? Няма, за друго ми трябва. Иначе веднага почваш и ти веднага с тия работи. Виж, много лошо паднах с Спаски и си ударих лявата гърда. За мето си обузих и за промивка ми трябва. Той Коля тук ще ми направи промивка, ще ме масажира. Всичко ще е както трябва, не се притеснявай. Не ми трябва, нали, за да Коля махни. И ми трябва да... Какво искаш, Коля? Иване, Какво искаш, Спаски? За тия директор. утре ми шапа съм. Те питам откъде съм. Питам за какво толкова се направя. Не знам дали ще ходиш. Или на някой по-менши. Мамо! На среща съм. На среща ли? Чуваш ли? На среща ще да ходиш.
Зелена, Иване, зелена. Какво да съм взела, ненормални си? Ти си ненормален, Иване. Ти пък, що си много хубава. Ало, Спаски, братни в дивана и ви... Какво искаш, Коля? С кой говориш ти? С Спаска. Хъба, тя нали там беше тук? Коля, какво имаш и отправя на тези, че те много? Мама! Ела! Знаеш, ще направи всичко както трябва. Спаски, един ти как се откачил? Свински. Колко? Ти? Аз да. Имаш пратка. Какво пратка? Дамски дрехи. От Ремик Шоп. Какво? Плащай, плащай. Повече няма да пиеш на поле орехи. Мама! От Ремик Шоп се осъществявам. Ела! Ако още нямате регистрация там, направете се и получете 40% welcome оферта. Могли ми да пишем това? Кое? Давай ни плаусвай. Кажи страшна фотка. Какво да правим сега? Кажи страшна фотка. Готвим, после ще правим заедно. Хора, сега и съм стара. Пак ще правим пак видео, защото май сме сега готви и не можем да помогна да чува. Аз не знам дори да четем. Не знам, чуете такива звуцове, просто учваме мечи на рука. Ти мислиш, че ще можеш майка ми пускай? Каза Кирилка, майко! Ти какво, да не ми сърдиш нещо? Няма да ми скуба беше ти по... Да. Защото се разбира, че си ми забрала за